Казвам се Мария, на 19 години, от Стара Загора и съм приета да уча в университета в Глазгоу. Казвам се Криста, на 19 години съм и ще уча в Портсмут, Англия. Училището е разположено на много достъпно място, в центъра на Стара Загора. Процесът на обучение е различен, обстановката е приятелска и това допринася за по-добро усвояване на материала. Учителите са винаги готови да ти помогнат и да ти дадат съвет. Като всеки млад човек, вярвам, че ме очакват само хубави неща. След 10 години мисля, че съм завършила образованието си, ще съм си намерила работа, най-вероятно в чужбина, и ще градя бъдещето, което искам за себе си. И тук изградих здрава основа, взех 3 нива А2, B2 и C1. Изкарах курс IELTS, който ми помогна за успешното кандидатстване в Англия. Ще ги посъветвам да вярват в мечтите си, да се борят за тяхното осъществяване, колкото и трудно да им се струва това понякога. Ще трябва да положат много усилия, но мога да ги уверя, че чувството на радост и на задоволство, когато сбъднеш желаното, са незаменими. Така че аз постигнах моята мечта да уча в чужбина и съм много благодарна на Европа, защото заради нея получих една много добра подготовка.